Именно. Работата е, че още от самото начало ти си с усмирителна риса. Ти не можеш да се пиеш и трябва единствено само да бягаш. В интерфейса там на костюма ти се показва, използва еди какво си за бягане. Тръгваш да бягаш, при което можеш да умреш на 10 пъти, докато стигнеш до първия сейв. Това са 2 минути от играта. За 2 минути от играта можеш да умреш 10 пъти. Не, в тази тъмнина не можеш да се ориентираш по колко по коя врата. Не, да не гледаш клипа в момента. Не, аз съм го интересен. Ти си го не изостил. По мое мнение, играта все пак, ако не я играеш на най-лесния там difficulty settings, е отчаяващо трудно. От отчаяващо им предвид отчаяващо. Имаш някакъв сейф, 10 минути след сейфа става нещо странно, нещо ти скача, трябва да го бутнеш, ще те заколи, същевременно ще дойдат някаква група малки момченца, зомбита, 50-ти на ти правят генгбенг и се опитват да те убият, в крайна сметка умираш, гледаш смъртта си, която е около 1 минута, като не можеш да направиш нещо, но все пак гледаш смъртта си по най-бруталния възможен начин, като всеки път е различна и най-гадното е, че трябва да го повториш 10 минути преди да си умрял, което е прекрасно. Нали? Абсолютно. И играта е само за оптимисти. Като си има предвид, че това е сиквел, това е двойка, естествено се очаква да е копипейст. Да, играта, според мен, копипейст плюс малко едитинг на Photoshop, нали така, ако не разбирате. Плашеща е, но е повторима. Определено знаеш вече кога е възможно от някъде да излезе нещо. Ако не излезе, просто избъсваш под тълчелото си и си кажеш, такива поживили са ме, Господи решил, че живея. EA Games са решили, че живея. Visceral Games. И да. Си пропуснал подскачането от стола. Да, определено се изпуска скачането от стола. Виж, в първата игра наистина подскочих на едно там плашещо. Не, но има и такива играчи, които не са играли първа част, директно започват втора част. Това е тъпо. Това е тъпо, защото има само едно клипче, което ти показва какво е станало в първата игра. Плюс това трябва да гледаш и филмчето, анимето там, дето е Крахът, мисля, че се казва. За първото говоря. Дето е второто вече. А второто има сборна анимация. Има както и компютърна анимация, така и манга. Като компютърната анимация е... Ти гледа ли го? Не съм още. Мога само да ти кажа, че е на нивото на 2002 година. Blizzard Diablo 2 правят по-добри анимации от тази. Така че... ще го пропусна. Ако не беше мангата, нямаше да го гледам. Просто... и изтезавания с тъпа компютърна анимация. Само секунда, само момент, връщам се сега. Моля, изчакайте докато Христо Адреналин. Аз мисля, че съм жив. Чувам ли се? Да, чувам се. Ура, жив си. Благодаря. Върнах се и докъде стигнахме? Мисля, че свършихме за Dead Space 2. Да, свършихме. Една доста индивидуална, но можеше да се очаква от повече. И все пак си мисля да не спирам записа, ще продължим директно с следващата новина. Тук трябва да има готина музика. Така. Добре, следващата новина. Fujitsu обявяват разлагаща се мишка. Определено разлагаща се мишка. Труп. Какво си помислил човек, като чуе разлагаща се мишка? Biodegradable, подчертал съм го цели 3 пъти. Biodegradable shit. Това е мишок, който не е направен от пластмаса, нито PVC, 100% recyclable, може да се преработва и материала се казва Arboform.
това е някакъв нов материал, който 100% се разлага в природата, без да остава отпадъчни продукти. Въпросът е за колко време се разлага, защото той пластмаса се разлага. Мога да си представя, ако се разложи в ръката ти докато играеш. Това е супер приятно. И определено... Да знаеш, че ръката ти няма природа. Викаш, нямаш природа в къщи. Нямаш нито листенца, нито мишоци, Тревички. нито тревички. Ти представяш ли си, клавиатурата вече почва такава да ти излиза трева. Нищо много. Абсолютно нищо ново. И главната работа общо след е, че са ефтини. По-ефтини от стандартните мишки. Колко ефтини, те ако ги направят 2 лева вече, това ще бъде... Все пак няма още по-горе. След се дигнат също тях, които и те ще ги върбуват те китайските производители на нискокачествени. Те винаги са били нискокачествени, точно това е проблема. И винаги ще по-ефтини от другите. Винаги ще бъде, това не може да се... Няма как да се промени. Винаги китайската стока ще бъде по-некачествена и по-ефтина, обаче сега в очите ще има... Представяш ли си, Ицо, да ни слуша някой китайци? Почне да направя... Мога ли да им кажа нещо? Може ли бата Енчо, може ли да им кажа? Може. Нихао! Нихао! И нямам абсолютно никаква идея какво каза. Браво, научил си китайски. Как да продължава? Ей! Добре, продължаваме с последната новина за деня. Тя даже не е новина и все пак сте длъжни да ни слушате, защото е края на подкаста. Ще коментираме нашият нов блог. Това беше моя грешка, прощавай. Ще коментираме новия блог No Will to Live at Blogger. Решихме No Will to Live да се премести в Blogger просто защото Google, човече. Google. Защото има много причини. Google. Който блогер е доста по-оптимизиран от BlogBG за Например. Например, има много повече неща, като така наречените притурки, които може да се сложи в блога, които наистина помагат доста. Текстовете са просто ужасно много. Наистина. Например, има отделен бокс за контрол на коментарите, който може да задаваш дали коментарите да бъдат публикувани от хора, които нямат регистрация от някакви си същи хора из блога и да. Да, добре разбрах. Но за тези 3 месеца, в които тествахме бета версията на блога, аз това не го знаех. Добре дошъл в моя свят. Благодаря, добре заварил, таки доста чисто, мога ли да се събуя? Не. Добре, ще нацапам. Както и да е, важното е, че е неизбежно. Промяната е неизбежна, вече сме в Blogger, както знаете, този подкаст ще бъде публикуван в Blogger, писах го сигурно 3 пъти до сега в стария блог, че ще бъде публикуван в Blogger. Който иска да наслуша, отива там. И другото, което е, си имаме много яка снимка на Blogger с тревичка, с клавиатурка и с мишока. Ще ви хареса. Мишок ще отиде на почито си новите. Да, с тревичката барабара. Като заговорихме за трева в клавиатурата, между другото картинката е точно такава. Показваме в момента на видеото. Те ще я видят в блога. Искам да се обърна към всички слушатели в момента. Най-важното е, че ни подкрепите. Благодарим ви за това и се надяваме също да ни подкрепите. Като молим наистина да се обърнете към... Да продължите аз се обърнах, че вече да продължите да наследите на нашия нов блог No Will to Live at Blogger, който в крайна сметка ще се казва No Will to Live. Стария ще се архивира и ще бъде там. Недо ще архивира всичко. Аз няма да се занимавам с тая работа, защото аз имам цял подкаст, който да едитва. За първи път. Цялата организация, по-голямата част от организацията този път е моя, за разлика от предишните, когато беше негова, за което му ръкопляскам.
let's stop bragging and the podcast. Добре, ще е ли подкаста? Ами,